Здравейте, аз съм Шарл Хекс, мене Габи и добре дошли в нашият сладък дом. Както гледам обаче, някои местенца не са много сладички. Затова днес ще оправим двете стаи на вторият етаж, които останаха. След доста дълго мислене, решихме тази стая да я направим спалня, а тази отсреща ще бъде киностая. След като боядисахме в един доста прекрасен свят, е време да започнем с закупуването на мебелите, като ще започнем естествено от леглото. Влюбих се в това кремаво, с такова и черно. Точно така. Вуаля! И сега ти ще си от тази страна, защото на мен ми трябва повече пространство да слизам. Тежко товарно ли си? Много тежко. Тук ще се нуждаем от един шкаф, отгоре едно телевизорче и ето тук може да бъде едно малко гардеробче за моите дрехи, а за твоите ще сложа една кофа. Кофа? Еми аз няма да ти купувам дрехи, така че е, това е екстра. Няма други цифри, нали? Не. Добре. Ето така. Само че наистина леглото ще го преместя малко по-наляво. Какво като прозореца няма да бъде точно над него. Но, ей, сега пак и това. Тамо се не види моята симетрия. Веднага след това отивам за телевизор и директно го слагам. Дай да го включим, за да свети и да хаби ток. След което, ето тук може би ще бъде гардероба, защото от моята страна трябва да има малко повече пространство. Така че, нека изберем едно гардеробче. Ето това с огледало, за да може принцесата да се оглежда. Ето я. Добре. В този цвят. Поставям го ето тук. За да бъде точно до контакта. Плюс, че тук ще мога да ти добавя едно шкафче. Ето така. По един шкаф от двете страни. Като моят ще бъде употребяван главно за изхвърляне на опаковки от ядене. Служи си един кошмар на теб. Ще стане твърде претъпкано. Взимаме и по една лампичка. Всъщност нея дори ще мога да я сложа. А не, помислих, че е висока. Абе, ето така е добре. Чакайте сега въженството да бъде от вътрешната страна. Така, хайде. Тамо се не види малкото въженце. Ужас. Добре. Ужас. Отвътре. Какво? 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 Погледай се. Какво да гледам? Ръката, той е над главата. А? Изпужих се. Чакай. Ама от тези лампи? Да, виж, прекрасни са и с въженце, който аз ще скъсам след втория път. О, мале, сложи ги идеално. Само една идея малко по-ляво. Сериозно? Перфеса! Това легло няма възглавници. Ми спи на пола като искаш възглавници. Сега, откъде да ти намеря? Гледайте сега колко яки завеси ще сложа и тя няма да ги хареса. Аз тези ги обожавам. Вуаля, виж. Идеално си пасват. Сега ако кажеш не, не знам. Не, отиват си. Ау, ау. Нека изберем килимче. Ей, как го оцелих. Ако изгасе на лампата, въпреки че сега няма включена лампа, дори няма и лампи, през нощта това нещо може да не се види и много лесно човек да си мушне крака под него и да забие нос в земята, но няма значение. Лампите още сега знам, че ще бъдат лунички и ще си сложа една над главата ми горе-долу. Сега насам. Оу, сложих я права, супер. Много важно нещо, тъй като продадох радиаторът,
Сега ще закупя инсталация за климатик, която струва цели 700 долара. Там ли? Всъщност не. По-удачно да го сложа някъде... Ах, тук няма да стане. Ами ето тук над вратата ще бъде най-добре, тъй като така няма да ни духа директно докато спим. Това е много важно, защото много лесно се растива с климатик. Ами готови сме с спалнята, единственото нещо, което добавихме зад кадър беше ето това цвете и няма какво друго да се сложи, просто ще стане твърде претъпкано и разбутано до някаква степен, затова така ще оставим. Сега се прехвърнаме към кинозалата, която трябва да боядисаме и да почистим. Готови сме с боядисването, избрахме средно тъмен цвят, освен това променихме и пода да бъде с паркет. И сега първото нещо, което трябва да направим е да монтираме штори, които са затворени. Слагаме, знаете, когато се гледа филм трябва да бъде максимално затъмнена стаята, за да бъде по-хубаво. Ами след като монтирахме вече шторите, трябва да изберем един огромен диван. Слагаме този диван. Ето тук, след което ще наредим няколко барбарончета за децата, ето така, всъщност, опа, един от тази страна и един от другата ще бъдат напълно достатъчни, защото не искам къщата ми да бъде пълна с деца, не че мразя деца, просто не мисля да имам повече от две. Сега добавяме една малка масичка, за която обаче трябва да изберем готин цвят. Ето този, само топа трябва да изменя, защото нещо не и отива. Ето така, за да си отива с дивана, слагаме тази масичка. И единственото, което остана да добавим, е нашия телевизор. За жалост, в играта все още няма прожектори и няма как да направим така, че да е като истинско кино. Въпреки, че там не е с прожектор, но... Не ми се вярва да добавят видео стена в играта. И като за финал ще добавим две колонки в двата предни ъгъла на стаята, защото какво е кино без страхотно озвучение. Добавихме този шкаф, защото тук ще могат да се редят филми. За жалост обаче в играта все още не са добавили дискове. Но за разлика от това имаме DVD плеер, който ще бъде поставен отгоре. Естествено, няма как да не добавим и лампи, понеже иначе излизането от стаята ще бъде много трудно вечерта, няма да се вижда нищо и смятам да добавя, ето така, три, но само отпред. Тази едната май малко криво я сложих, оле-ле. След което този ключ го махам от тук, не, всъщност ще ни трябва, значи, един ключ тук. И един тук, за да не се разкарваме. И какво правим? Искаме да гледаме филм, влизаме в тази стая, пускаме лампите, които осветяват само предната част, плякаме се на дивана, гасим лампите и пускаме филма. Лад, защо е протекло това нещо, бе? Ай, ми то не е монтирано, бе. Ама до сега никога не съм ги монтирал. Не става, не ми дава да използвам нищо. What? След като играта беше рестартирана, защо да хел това шкафче, два шкафа в едно? Вау! Добре, ами този път нещата ще станат. Нямам идея как се бяха гличнали, но както видяхте, бяха два шкафа един в друг. И сега, след като монтирах мивката, нека махнем тази вода и нека повече не се появява. Тъй като направихме горният етаж, направихме първият, но забравихме една стая, ето тази в началото, и нея решихме да направим дрешник. My head's leading.
това е твърде малко. Ма нищо, нека ми такова. Добре, но нека тук е един огромен гардероб. Добре. Ето така. Мале, този огромен гардероб ми напомня на този от на красавицата из Вяра. Така. Mm-hmm. Барабум барабенк и готово. Можем да добавим шкаф за обувки. Ето така прилепено, за да може да се отварят спокойно тези шкафове. Това? Да. Така, направо си на този цвят и ще се побере. Точно, ето така. И като за финал трябва да сложим само една лампа. Ще сложим и една шторичка, но ще бъде затворена, така че да не гледат. Ето така. Няма нужда тук да се гледа какво има. Лунички ли да бъдат пак? Не. Ето тя. Не знам, някой от тя. Тя. Когато си нагъл. След като приключихме с първият етаж, с вторият етаж, следващият път се захващаме с този подземният. И имаме невероятни идеи, които сме сигурни, че ще ви харесат. Така че, ако искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.